И накрая последната лекция и след нея една последна кратка идея за размишление. Тази лекция е малко по-трудна, малко по-тежка, свързана е с Библията, но все пак тук преди време бях започнал да ви говоря за звяра и бях ви загатнал, че в Библията се говори за 3 звяра. Днеска ще говорим за тези 3 звяра и накрая ще завършим с тайния път на ученика, който е свързан с това. До година също ще продължим с този въпрос, тъй като този въпрос е един от най-дълбоките. На библейско ниво той никога не е изяснен и няма да бъде обяснен. В църквите не се говори за този въпрос, тъй като няма дълбочина, която да разбере тези тайни на 3 звяра. В окултизма рядко се говори, но все пак учителя позволи така постепенно, по-малко, тъй като е тежък въпрос, ученика ще има голяма битка с тези зверове. Тези 3 звяра са насочени специално към учениците на Бялото братство. Така, следващата лекция, последната, 3 звяра. Първият звяр, който описва Библията, представлява следното. Това е същество, е червено. То е принципа на злото и насилието. Значи това същество е червено. То е принципа на злото и насилието. Това същество е именно старовременната змия, която е изкусила първите хора. По-нататък ще обясним някои неща в нейната връзка. Значи това е старовременната змия, която е изкусила първите хора. Второто същество, това е звяра с 7 глави и с 10 рога. Значи този звяра с 7 глави и с 10 рога. Това същество е свързано с най-черните тайни на морето. Всички морета и океани, цялата жестокост, която е в тях, са пряко свързани с това същество. Всички видови акули, всички видови същества от този род, косатки и така нататък няма да изреждам, за разлика от делфините. Преди време говорихме за делфините, които са служители на Бялото братство и ученици на Бялото братство и ни същества, които са разбрали много дълбоко закона на жертвата, но това е друг въпрос, няма да се отклонявам. Значи с най-черните тайни на морето. Това е най-силният израз на астралния живот. Става въпрос за второто същество. Най-силният израз на астралния живот и на животинските сили, които са вътре в човека. Значи, както ще видим по-нататък, 3 звяра са свързани с 3 различни сили вътре в човека, които трябва да бъдат овладени. Всяко следващо същество е по-жестоко от предните и по-опасно. На този етап Сатана или змията е най-опасния, най-трудното същество за преодоляване. В 6-та раса, както ще видим по-нататък, е второто същество и така нататък. Така, третото същество, това е звяра, който е свързан с тайните на земята. Той живее в центъра на земята и там се намира неговия ад и неговата бездна. Значи това е свързано с тайните на земята и с това същество живее в центъра на земята и там е неговия ад и неговата бездна. Тук е центъра на черната ложа, черното братство. Този звяр има 2 рога, които приличат на агнешки, но разбира се нямат нищо общо с слънчевата сила на агнето и на агнеца.
Значи този звяр има два рога, които приличат на агнешки, но това символично означава следното, че този звяр е най-опасният и той най-много атакува слънчевите сили, които са вътре в човека и които символизират агнеца. Значи това е най-голямия враг на Слънцето и на слънчевите сили. Тези три звяра, значи трите шестици, това е всъщност тези три звяра, това са три различни същества. Събрани заедно те образуват едно космическо същество, което общо, условно можем да наречем звяра, но това е само условно, но това са различни същества. Тези три звяра именно се борят с учениците на Бялото братство и тези, които вървят по пътя към истината. Те са големите врагове на светлината. Значи пак казвам, трите шестици са три различни звяра и обединени заедно са една мощна космическа сила. Същевременно те са една голяма преграда, една голяма бариера срещу учениците на Бялото братство. Но освен това, по този въпрос тайната наука казва, че тази преграда, огромна преграда в развитието, се явява сам Бог, както ще разберем по-нататък в дълбочина този въпрос. Значи, тази голяма преграда в тези три звяра, която се намира в тях, те са създадени от Бога с една изключителна цел. Тези три звяра имат велика космическа мисия в световната еволюция. Те са изключителни сили в ръцете на Бога. Точно от тях в миналото, от тях са произлезли дракони, динозаври и така нататък, но това е съвсем друга тема, за която другата година може и да говорим. Но това е друг въпрос за сега. Значи те са изключителни сили в ръцете на Бога. Те са служители, чрез които ще израснат синовете на Бога, както ще разберем накрая и в последната идея. Значи те са служители, чрез които ще израснат синовете на Бога. Без тези три същества, които можем да наречем с общото име звяра, окултната наука казва, че застоя в еволюцията щеше да бъде катастрофален, невъобразим. Значи без тези три същества, които можем да наречем с общото име звяра, окултната наука казва, че застоят в еволюцията щеше да бъде катастрофален и невъобразим. Това е така, защото тези три звяра зараждат в пробудените хора най-мощната творческа енергия. Без тях творчеството е невъзможно. Значи, чрез тях се заражда мощното творческо начало в човека, особено в пробудените. И така, както казах, трите шестици не е цяло число. Това са три различни шестици, които са свързани с развоя на човешката еволюция, които тук накратко ще ви изнеса. Значи това са три различни шестици, които са свързани с развоя на цялата човешка еволюция. За това е говорил най-много
Йоан, любимият ученик на Христос, най-дълбоката негова книга, за която казахме преди време, че е книга на мъдростта. Това е била и любимата книга на богомилите, най-много са се занимавали с нея. Това е била и тяхната настолна книга. Така, всяка шестица е един определен цикъл на злото в развоя на човечеството. Значи всяка шестица има да изиграе един определен цикъл на злото в развоя на човечеството. Досега цялата сила на злото не се е проявявала никога на земята напълно. Значи досега цялата сила на злото никога не се е проявявала на земята напълно. Проявявала се само частично. Главно в Лемурия, в Атлантида и на Голгота. Значи в Лемурия, Атлантида и на Голгота. Разделението на хората на полове според окултната наука е станало, когато злото е станало много активно. Тук говорим за голямата активност на злото. Както по-нататък ще разберем, всички войни, които са ставали, спадат към малката активност на злото. Нямат нищо общо с това, което предстои, но това е всъщност и великото бъдеще на учениците. Значи, когато злото е станало много активно. Така е станало първото голямо разделение на човека и на човечеството, а също и разделение на народи. Значи, когато активността на злото е станала изключително голяма, т.е. при тази голяма, най-голяма активност на злото, човек се е разделил на полове, също човечеството се е разделило на народи. Тук в тайната на това разделение се е проявила първата шестица. Сатана, наречен старовременната змия. Значи в тайната на това разделение се е проявила първата шестица. Първия звяр. Трябва да кажа нещо важно. Когато злото е много активно в живота на ученика, ученика също става много активен и навлиза в ново посвещение. Голямата съпротива го тласка в ново развитие, в нови високи степени. Това се отнася, разбира се, за пробудените. Значи, когато злото е много активно в живота на ученика, ученика също става много активен и навлиза в ново посвещение. И с това той се утвърждава в абсолютния закон на доброто. Тук вече става въпрос за друго добро. Значи с това той се утвърждава в абсолютния закон на доброто. Тук само искам да подчертая, това добро е свързано с дървото на живота. Няма нищо общо с доброто и злото, които са свързани с дървото на скръбта, дървото на змията. Така. Другият важен момент е следния. Епохата на втората шестица, която е една изключително голяма активност на злото, ще започне в шестата раса. Значи епохата на втората шестица, която е една изключително голяма активност на злото, ще започне в шестата раса. Тогава разделението на хората и на народите ще бъде много по-дълбоко.
тогава разделението на хората и на народите ще бъде много по-дълбоко. Обаче окултният закон гласи, че когато злото стане съвсем активно в живота на хората, вече се заражда нова раса, нов свят. Значи, когато злото стане съвсем активно в живота на хората, това е мярка, че вече се заражда нова раса, нови хора, нов свят. При големия психически натиск, пречистените и пробудените се извисяват, израстват за много кратко време. Значи при големия психически натиск, пречистените и пробудените се извисяват. Тук това важи и за всички, които обичат истината, дори и да не са организирани. Значи те се извисяват и израстват за много кратко време в своя път и в своето обожествяване. Тук голямото страдание ще донесе голямо посвещение. Това е закон право пропорционален. Така както беше и при Христос. Голгота, голямо страдание, голямо посвещение. Затова учителя казва, че имаше Христос, че имаше някои неща, които Христос не ги знаеше, но на Голгота, точно за това той мина през Голгота, за да научи нещо, което не знаеше. Той мина в нова степен на посвещение. Дори и той, дори най-великите учители има какво да учат и затова Отец ги изпраща на изпитания. В края на седмата раса, в най-голямата битка на доброто и злото, ще се яви последната шестица, последната възможност. Значи в края на седмата раса ще има изключителна битка на доброто и злото, на бялото и на черното братство, и ще има една последна възможност за тези, които са се отклонили от правия път. Това ще бъде техния последен шанс. Тези, които не се опомнят, ще паднат в бездната. После ще загатнем какво означава. Значи една голяма част по принцип ще попаднат в бездната на втората шестица, която е втория звяр. А що се отнася до третата шестица, това е третия звяр, или както казах, тоталната активност на злото. Тук ще бъде най-трудно и тези, които не се опомнят, напълно ще се втвърдят. Пълно втвърдяване в материята. Това, което е наречено камъни, което кабалата нарича спящи духове. Пълно втвърдяване и за човека, който се е установил абсолютно в злото, пълно втвърдяване на неговите 4 тела, за които след малко ще стане въпрос, и които символизират бездната. Така, по друг начин казано, всички тези, които не са приели Христовия импулс, т.е. пътя към Божествената любов, значи всички тези, които не са приели Христовия импулс или пътя на Божествената любов, в седмата раса ще се втвърдят. И както казах, това втвърдяване ще засегне не само физическото тяло на човека, но и другите тела. После ще загадна нещо повече по този въпрос. При грехопадането Адам и Ева се свързаха с най-външните сили на злото и бяха дадени в ръцете на злото,
Значи при грехопадането Адам и Ева се свързаха с най-външните сили на злото и бяха дадени в ръцете на злото. И затова сега хората и човечеството минават през школата на първия звяр. Значи затова сега хората и човечеството минават през школата и през ръцете на първия звяр. И чрез големи борби и страдания по негативен път те сега учат своите уроци. Значи чрез големи борби и страдания по негативен път те учат сега своите уроци. Понеже в райската градина те чуха гласа на учителя, но не го приеха. Бяха предупредени, но не се довериха. Значи в райската градина те чуха гласа на учителя, но не го приеха, не се довериха. И те послушаха гласа на злото. И този глас стана тяхната съдба. И това сега се вижда в света. Значи този глас, гласът на злото, стана тяхната съдба. Това означава, че връзката на човека с змията е много древна. И затова учителя казва, че още в далечната древност човек е изключил договор с сатаната. И сега още страда от този договор, от този бизнес, от тази връзка с него, от този контакт. Тези страдания са последствия. Значи много стара връзка, много стар договор. И затова сега е пълен, света е пълен с същества на ума. Наситен с учени, с същества на ума. Така нареченото, както учителя го нарече, ученото невежество. Според учителя, земята, която беше неустроена и пуста, това са 4 нисши тела на човека. Ще обясня. Значи според учителя, земята, която беше неустроена и пуста, това са 4 нисши тела на човека. Физическото тяло, етерното, астралното и нисшия ум. Значи физическото тяло, етерното, астралното и нисшия ум. Това е неорганизирания свят, който Бог искаше да устрои. Значи това е неорганизирания свят, който Бог искаше да устрои. А небето, това е висшата божествена природа на човека, която е организирана и устроена. Това е душата, човешката душа и човешкия дух. Значи небето, това е висшата божествена природа на човека, която е организирана и устроена. Това е човешката душа и човешкия дух. Тези 4 нисши тела съответстват на 4 еврейски букви, които означават името на звяра, името на хаоса и пътят към бездната. Значи тези 4 нисши тела съответстват на 4 еврейски букви, които означават името на звяра, името на хаоса и неговото начало и името на бездната. Тези 4 нисши тела са синоним на бездната. И затова в Библията е казано: духът се носеше над бездната.
Значи тези 4 нисши тела са синоним на бездната и затова в Библията е казано: духът се носеше над бездната. Точно чрез тези 4 букви или 4 нисши тела, т.е. нисши духовни сили, се втвърдява човешкия живот в материята. Значи чрез тях се втвърдява човешкия живот в материята. Тези 4 нисши тела са дошли след грехопадането и са станали условия за проникване на демоничните и разрушителни сили. Значи тези 4 нисши тела са дошли след грехопадането и са станали условия за проникването на демоничните и разрушителни сили. Тук само искам да ви загатна, че звярат, древната змия, е съществувала и преди това в една друга вселена, но при устройването на този свят тя е била изпратена с цел и с мисия. Било е дадено право да изкушава. В бъдеще това ще се окаже най-голямата светлина, най-голямата благодат, но за сега не е разбрано и се оказва най-голямото зло. Така. Но в душата на човека са вложени божествени зародиши, чрез които човек може да стане син на Бога и да се освободи от 4 нисши тела, след като ги организира. И накрая ще отговоря на този въпрос по-конкретно. Значи да стане, да израсне като син на Бога или като син на мъдростта. Силата на 5 лъча на пентаграма е вложена дълбоко в човека. Това е, което ще устрои и организира силата на живота. Значи силата на 5 лъча на пентаграма е това, което ще устрои живота и ще организира силата на живота. Според тайната мъдрост, дълбоко в физическото тяло е вложен принципа на истината. В самото физическо тяло. Говорим конкретно. Така че тук има тайна, която злото и звяра не знае. Затова тялото може да е по-умно от човека. Важно е човек да слуша интуицията си, но това е друг въпрос. Значи дълбоко в физическото тяло е вложен принципа на истината. Дълбоко в етерното тяло е вложен принципа на мъдростта. Значи дълбоко в етерното тяло е вложен принципа на мъдростта. Дълбоко в астралното тяло е вложен принципа на любовта. Значи дълбоко в астралното тяло е вложен принципа на любовта. Разгръщането на любовта, мъдростта и истината ще стане в дългия период на човешкото развитие, след като мине времето на 7-те тръби и 7-те чаши, за които говори Йоан в Откровението. Значи разгръщането на любовта, мъдростта и истината ще стане в дългия период на човешкото развитие, след като мине времето на 7-те тръби и 7-те чаши. И чак тогава Йоан казва: и видях ново небе и нова земя и новия Иерусалим да слиза от небето от Бога. Значи видях ново небе и нова земя и новият Иерусалим да слиза. Новия Иерусалим означава новия човек.
да слиза от небето от Бога. В шестата раса ще бъде излъчена една група от посветени, които ще покажат новия духовен живот на останалите хора. Те ще работят с любовта като принцип, т.е. любов, в която няма изключение. Значи ще бъде излъчена една група от посветени. Тук не казвам, че само от кръга от вътрешния космически кръг на учителя, а от всички учители. Всички учители ще излъчат свои ученици посветени, които ще ръководят другите хора, обществата и новите народи в новия път на любовта като принцип. Те ще им покажат и ще успеят да увлекат след себе си много други хора. Те ще им покажат чистия път. Значи те ще им покажат чистия път. Без чист път никой не може да се одухотворява. Това пак е свързано с подхода, за който говорих. Значи без чист път никой не може да се одухотворява. Що се отнася до големите световни войни, както казах, пак искам да повторя, които са ставали, те са свързани с малката активност на злото. Значи всички големи войни и малките в това число са свързани с малката активност на злото. След време ще продължим по този въпрос.